Здравейте, днес ще докажем, че Heider Gaming е илюминат. Не вярвате? Помислете си пак. Нека започваме. Heider Gaming е човек, който качва гейминг клипове. Знаете ли още кой качва гейминг клипове? Точно така. PewDiePie. PewDiePie има 9 букви. Heider Gaming има 12 букви. 12 минус 9 е равно на 3. Колкото са страните на илюминатите. Heider Gaming има повече събове от мен. Събове. Видяхте и това, че ако разменим някои думи става това. Мен има повече събове от Heider Gaming. Тук намирисва. Кой има повече събове? Аз или той. Време е за висша математика. Съб има 3 букви. Heider Gaming снима на български език. Знаете какво е съкръщението на България? Вече знаете BG. BG има 2 букви. 3 минус 2 е равно 1. Колкото са очите на илюминатите. Почти разкрихме тъмната самоличност на Heider Gaming. Тъмно. Черното е тъмно. Сериала черния списък съдържа черно в името си. Списъците са бели. Ако смесим бяло-черно става знака за кунг-фу. Чакайте. Чухте ли това? Знака е табелка. Табелката е кафява. И се слага на земята. Земята е пълна с трева. Тревата е зелена, както и илюминатите. Heider Gaming е илюминат. Потвърдено.